Здравейте! Днешното видео представя тази дантелена плетка с релефна повърхност. Двустранна е, плете се еднакво от двете страни. Приложението е в плетени женски, детски, летни, есенни, топове, блузи, жилетки. Идеална е и за тънък шал или наметка, изплетена от мохер. Приложима е за зимния сезон, ако се изплете с дебела прежда, като тази. Плътна е и същевременно въздушна и интересна. Ето от двете страни. И така, плетката се стои от 3 бримки и един ред. На мострата съм използвала куки номер 4 и броят на бримки е кратен на 3 плюс 2 бримки за симетрия, 2 крайни бримки по една за всяка страна. Започваме от лицевата страна. Всъщност двете страни са лицеви. Свалям една бримка, 2 лицеви. Всеки ред започва с 2 лицеви. Наметка, свивка, лицева. Това е всичко. Наметка, свивка, лицева. Наметка, свивка, лицева. Наметка, свивка, лицева. Наметка, свивка, лицева. Крайна бримка. От другата страна по същия начин. Сваляме крайната бримка. Започваме с 2 лицеви, докато стигнем до първата наметка. И от тук започваме. Наметка, свивка, лицева. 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 Изплетаме крайната бримка. И това е. Това беше за днес. Аз лично обожавам тази структура на релефни протяжки между плътните колони от двете страни на плетката. Създават едновременно и обем и въздушност. Надявам се да изплетете за есенния сезон много красиви дрехи и аксесуари за вас и за вашето семейство. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако урокът ви е харесал, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!